Здравейте на всички! Благодаря ви, че отново се включвате в моя канал. Днешното видео реших да ви покажа един лесен пролетен грим. Този грим е за всички от вас, които не обичат дълго време да прекарват пред огледалото и да експериментират с цветове, да нанасят цвят след цвят. Днес реших да направя тази визия без изкуствени мигли, само за спирала, без сложно контуриране на лицето. Исках да направя нещо леко с бронз, тъй като сега времето е пролетно, слънчево. Много е приятно и колкото по-бързо успеем да се приготвим, толкова повече време ще успеем да отделим за себе си. Ще видите накрая на това видео, съм ви предложила три различни варианта за комбинация с червилата. Доста са различни в цветовете. Едната комбинация е лилава, другата е розова, третата е в доста телесен цвят. Като разбира се, не е задължително да използвате всички тези продукти като марки, които аз съм използвала. Просто аз разполагам с това и с това работя. Вие може да измислите ваш личен вариант. Благодаря ви още веднъж, че сте в моя канал и предпочитахте да останете с мен. Приятни минути в следващото видео. Чао-чао! И първо да намерим място на косата, както във всяко едно видео. След това започвам грима с нанасянето на основа за грим. Аз лично предпочитам да използвам матиращи основи за грим. И сега преминавам към нанасянето на оранжев коректор в областта на челото. Това не е задължителна стъпка за вас, но тъй като на мен там от слънцето ми се увеличава наситеността на пигментираните петна, затова първо преди фондютена слагам такъв коректор. След това размесих фондютена, който обикновено използвам, той е на Estée Lauder, добавих му една-две малко по-тъмни капки за отцветяване. И това, което остане почетката като продукт, разнасяме върху шията. Тук няма нищо, кой знае колко необичайно при нанасянето на грим върху лицето. Сега преминавам към коректорът под очите. Той е на LA Girl, който използвам в момента. Четката, която използвах преди малко за фондютена, използвам отново, за да прелея и коректора. И сега, за да стане съвсем гладко лицето, реших да използвам и тази гъбичка, която е абсолютно суха. Не обичам да напоявам гъбичката, тъй като абсорбира още повече от продукта в себе си. За да запечатя течните продукти до момента, ще използвам една единствена пудра. Тя е минерална, на Maybelline. Първо в областта под очите можете да поставите по-голямо количество. И след няколко минути, когато сте довършили цялото лице, да отстраните с по-голяма четка излишния продукт. В това видео няма да правя тежки и сложни контури на лицето. Единственото, което използвам, е бронз. Той отново е минерален на Maybelline. И сега първо с тази по-голяма четка поставям очертанията от бронза. Разбира се, изглежда доста дебело и плътно, но след малко с помощта на по-малка четка ще го прелея абсолютно финно. Ето, тук сменявам четката. Тази е на Morphe, не знам точно номера и в момента. И с нея на помощ преливаме. И сега сменявам с една чиста голяма четка за пудра. Тя е на MAC, мисля, че беше 150 номер, но да не ви излъжа в момента. И с нея на помощ, без никакъв продукт, отново преливам абсолютно всичко нанесено до момента. И сега е време за малко руш за цвят на буските. Този, който използваме, на Sleek. Много го обичам. Има лека перла в него и е супер нежен.
И разбира се, няма как да пропусна стъпката с хайлайтера, но тези от вас, които не обичат да лъщят прекалено много, разбира се, няма да използват такъв продукт. Този, който използвам, е на марката ELF. Малко е счупен и затова не мога да го дигна добре да го покажа на камерата. След което отново тази голямата четка на MAC, чиста без никакъв продукт, преливам. И малко от хайлайтера с пръст нанасям на ръба на носа. Сега е време за веждите. Не е необходима тази стъпка за очертаването на веждите за ежедневен грим, но когато имате малко повече продукти по лицето, изведнъж веждите ви изглеждат едно с брашно отгоре и трябва да ги почистите. И затова предпочитам съвсем леко да ги очертая, както виждате, аз не страдам от липса на вежди. И вече преминаваме към грима на окото. Първо, като основа за грим, нанасям коректор. Той е от NYX HD коректор. Напоследък не знам защо спрях да използвам нормалните обикновени основи за грим. Изключително добра работа ми вършат коректорите. Тук можете да прелеете с пръст, с четка, с гъбичка. Аз отново реших да използвам тази гъбичка, защото е много мекичка и е много удобна. И сега за сенки на целия клепач ще използвам ето този хайлайтер от марката Gerard Cosmetics. Много хубав, силно пигментиран и светъл перлен цвят. Изключително много ми харесва. Този горе-долу светъл, може би средно кафяв телесен цвят, ще използвам в сгъвката на окото. Сега смених четките с малко по-голяма четка за преливане, която е чиста и с която искам само просто добре да прелея цвета. И ето това е последният, трети цвят сенки, който ще използвам в днешното видео, за да изсветля областта под веждите. Матов е, не е чисто бял, може би нещо като слонова кост. След което преминавам към очертаване на долния клепач. Аз лично предпочитам да градирам от по-тъмни към по-светли цветове. Сега тук отново с същия коректор, който използвах под очите, тъй като има четчица на края, очертавам леко линията, където искам да ми бъде нанесена очната линия. Използвам гелообразна от LA Girl и четка на Morphe. И сега съединявам горната очна линия в ъгъла с външната част на долният клепач, съвсем леко в началото. И сега малко спирала, първо на долните мигли, но не знам защо ми липсва кадъра с спиралата на горните мигли. Но вие се досещате и ще си сложите сами, предполагам. В това видео не искам да използвам изкуствени мигли, тъй като е ежедневен гримът. И сега преминавам към комбинациите с червила, които казах в началото, че ще ви покажа, тъй като сенките са доста обикновени и не е използвана някаква сложна техника. Затова реших да използвам пък комбинация от три червила. Евентуално мога да ви дам някаква идея по този начин, да видите тази визия как ви харесва най-много. И трите червила, които използвам тук, са от марката Gerard Cosmetics. Това първото е в лилав нюанс. Следващата комбинация, която ще ви покажа, е в розовата гама. Цвета се казва Vintage Rose. И последният вариант, който ще ви предложа, е в телесен цвят и цветът е Buttercup.
И тук единственото, което мога да добавя на завършената визия е благодаря ви за вниманието, целувки и до скоро!